изграждат и се спускат тези учебници, дали, предполагам, че има конкурсно начало, и дали могат да се включат към програмите, дали съществуват такива програми, които да се включат хора, които в случая, да кажем, са запознати и имат наблюдение как би бил изглеждал един учебник по изобразително изкуство, да кажем, или музика. И още нещо, последно, дали господин Игнатов, след като беше вчера и присъства на един такъв изключителен форум, откъдето се видя, че има много голям потенциал на специалисти от извън България, няма да направи един форум в България, да покани тези специалисти. Благодаря ви. Аз си направих един разширен конспект на въпросите. Значи, вчера още, когато беше форума, говорих с Ева, с Евелина Христова, да организираме такава кръгла маса, която да включва много от темите при нас. И още сега ще ви кажа, че идеята, ние миналата година през април стартирахме Българско училище 21 век, една такава мрежа от кръгли маси. От една страна, моята цел е, когато този закон бъде написан и бъде прият, аз не искам да бъде законът на Игнатов или на екипът на Игнатов. Това трябва да бъде на всички. Тъй като има различни вид опитности в образователна система и хубаво всичко това да бъде отчетено, и ние сега събираме огромна база от данни, защото се казва, ще бъде кратък, но този опит трябва да ни подпира през цялото време. Изобразителното изкуство и въобще изкуствата, знаете, че през последните години няма това място, както беше преди 20 години в Българското училище. Има намаляване на хорари. И сега с въвеждането на целодневната организация на учебния ден, не си представите, че децата трябва да са цял ден на чиновете. Ние точно това искаме с извънкласни форми да дадем възможност за много изкуство, за много спорт. Мое лично убеждение е, че аз съм древен човек, все пак изкуството изгражда душата. И за голямо съжаление, за една година не може да стане. Това за сега като проект, първо като визуализация, след това като проект, то влиза в закона, за да се стане, обаче имаме нужда от хора, които да изпълняват цялата тази програма. Затова и в новия закон сме казали категорично задължителна квалификация за учителите, минимум 5 дни в годината те трябва да бъдат на обучение някъде, като се използват всичките форми за тяхната квалификация. Втората тема за мотивацията е основната философия на новия закон, който довежда. В момента, когато говорим за мотивация, тя е свързана с амбициите на семейството, семейното възпитание. Училището, в зависимост от това какво е той и какъв е екипа от преподаватели, също много съдейства за това. Но точно в този нов закон, в центъра на философията и изследването на потенциала на всяко дете и за това. Но точно в този нов закон, в центъра на философията и изследването на потенциала на всяко дете и ниво, и тук се нуждаем от тази спешна резултатива, тяхното обучение да стартират направо от 4-ти или 5-ти семестър. Нещо, което е малко трудно за възприемане сега, но вече някои университети го правят. Имаме училища, особено езикови, където педагогическия съвет по собствено решение привлича на съботно-неделни курсове родителите, за да знаят те какво учат децата им на съответния език, който да речем непознат за част от родителите. Имаме голям брой средни училища и разбира се има много слаби в райони, които са на границата на своето демографско оцеляване. Но като цяло картината е позитивна за България. Аз съм с изключително вдъхновен и позитивен на тези материали. И България върви в тази посока. Важното е да знаете, че дори ние нищо да не правим, тези неща навлизат в живота ни. Просто ние тази промяна ние да я направляваме, защото става дума за бъдещето на нашите деца все пак.
Иначе тези нови методи на преподаване на обучение, те си навлизат по един или друг път. Благодаря. Благодаря. Единствено, за въпросителното изключение ставаше въпрос като извънплатна форма ли се приема или като задължителна в образователния процес? Това не можа да разбера. Как е включено? Тя е задължителна, но не се е задължителна и сега. Обаче в извънкласната искаме да дадем възможност на децата в това извънкласно време, специално спорта и изкуството, да бъдат част от тяхното ежедневие. Те може да не станат велики художници и спортисти, но част от образованието е да си управляваш тялото или това, което вътрешния си свят го изобразиш на платно. Да. Трима човека още за въпроси, двама имам господин Момчилов, ако може да бъдете по-кратък, Петранка Стаматова и накрая господин. Слушам. Искам да задам един въпрос, малко като реплика на едно беше, което чух от министър Игнатов, че изкуството изгражда душата, ако правилно разбирам. Може би един не много, може би незначителен въпрос за нещо, което някой мисля, че е второстепенно, но аз наблюдавам един процес на така наречената чалгаризация в България, т.е. една епидемия на чалга, като им предвид не само музика въобще, но и въобще създаваме едно чалга съзнание. Според мен това оказва директно въздействие върху изграждането на душата на младото поколение, на съзнанието на младото поколение. Как държавните, нашите политици гледат на това, в смисъл каква трябва да бъде ролята на българските медии, каква трябва да бъде ролята на образователните институции и каква трябва, има ли роля трябва ли да играе ролята някаква държава в предлагането и стимулирането на възграждането на различните видове български изкуства и култура, които в момента не се намират в много добро състояние и определено се нуждаят от някакъв вид стимулиране. Много сложен въпрос, той вече извън професионалната ми сфера. Първо, българските медии са независими. Така че правителството по никакъв начин не може да им каже правете това или не го правете. Обществените медии обаче, тези, които все пак се финансират през бюджета, ако анализирате това, което те предлагат, ще видите, че там няма чалгаризация. В българското училище, ако някъде има оплакване, то ще е като изключение. Проблемът с така наречената чалгаризация е много дълбок. Първо, знаете, че до 89-та нямаше чалгаризация, тогава имаше за всички, цялото общество, задължението да следват и да познават една висока култура. Всъщност това не може да стане по никакъв начин. Малцина са тези, които се интересуват от балет, от опера, от високите истинските постижения на литературата. И след 89-та година с разслоението на нацията, естествено, всяка прослойка започна да следва някакъв културен модел и да го изгражда. Това е едното ми обяснение. Другото е, че част от тази потребителската култура, която е култура в кавички, но тази идеология на потреблението естествено, че съдейства и за чалгаризацията, защото чалгаризацията, чалгата и всичко това подпомага разгръщането на тази идеология. Но училището и Министерството като институция не могат да бъдат упрекнати в чалгаризация на българското училище, както обществените медии. Това, което единствено може да се направи и много често аз си призовавам медиите да ни помагат тези модели на поведение, които смятаме, че са добри, да бъдат пропагандирани и другото, което ще реши този проблем е гражданското образование. То сега е застъпено в различни модули
Има го в този европейски списък на ключовите компетентности като нещо основно. Имаме го като задължение цялото общество, защото ние се намираме в една странна епоха на трансформация. Ние живеем с мисълта, че сме аграрна и селска страна, но също отдавна не сме. 30% от днешното население живее на село. Аз, когато бях ученик 70-те години, селото вече плачехме за него, че изчезва, и осъзнавайки това, че българите живеят в градовете, градският тип общуване трябва да дойде на място на едни други ценности. И тук вече ролята на училището и необходимостта от промяна, за която стана дума. Ако се гледате в това, което изучават децата като българска литература, като ценностна система, да, това са нашите класици, но това са и много непознати за тях модели, защото Белче и Сивушка някои са ги виждали само на картинки и това не може да възбуди в сърцето им движение ни напред, ни назад, ни наляво, ни надясно. Едновременно с това обаче по някаква странна упоритост 20 години след промените, Чавдар Мутафов му намира място. Чавдар Мутафов е едно много голямо българско културно явление. Това е съпругът на Фани Попова Мутафов. Това е един човек, който дори не изглед в планината, е ходил с костюм и вратовръзка. Европеец от всякъде, всичко, което е писал. Вижте в интернет, защото дори произведенията му трудно се намират в Народна библиотека, някой ги открадна или нещо такова. Другия голям проблем и затова вие може да ни съдействате тук днешния форум и наши сънародници в чужбина. Всъщност съвременната българска литература, голямата днешна литература, тя се е родила в емигрантска среда. Новите български автори, естествено имаме си Георги Господинов, там Алек Попов и така нататък, но ние имаме много добри текстове на съвременна българска литература, родени в външна среда, някои от тях преведени от немски на български, за първо дори не са писани на български, и ние сега с тези промени в държавни образователните изисквания искаме да и това да влезе, защото не може човек да живее само вкопчен в миналото. Българина, за да е горд със себе си, своето ежедневие, той трябва да познава и постиженията на днешния ден. Иначе ще стане като това, което гърците ми разказваха. Гърция даде светлина на света и остана със свеща ръката. А всъщност ние в момента имаме много добра литература, много добри постижения в българското изкуство и всичко това трябва, всички съвременни модели трябва да влязат в българското образование. Всъщност те са добрите примери на едно гражданско общество и една градска култура. Това, което поставихте като въпрос, е голяма болка на всички. Съвременната потребителска идеология е много трудно владение и ние водим война с това, но тя е трудна. Благодаря ви, господин Игнатов. Аз наистина ви моля да бъдете по-кратки всички. Един момент. Господин Перфанов има думата за един въпрос. Въпросът на господин Пирински: има ли интерес българската държава да върне нашите деца и внуци обратно в България, мотивирани, нали? И какво прави, ако има интерес, прави нещо по този въпрос? Може би трябва да се започне с признаване на дипломите, така нататък и така. Много ви моля, това е много обширен въпрос. Отговорете, той е интересен за нас все пак. Благодаря ви, нашите деца тук получават много добро образование, възпитание и обща култура, обществена култура. Така, благодаря ви, господин Примас.